Здравейте! Днес ще продължим с обобщението за успешното приложение на маркетинговите принципи и с историята на майсторите Бръснар и Бояджия Абукир и Абусир. Абукир започнал да разработва един нов пазар – пазарът на цветни тъкани. Първо трябва да споменем безспорното качество бързо да се ориентира, веднага да взема решение, да се насочва към най-богати и заинтересован потенциален клиент. Да рекламира добре продукта си, най-привлекателно да го представя и откроява от всички останали. Със своята реклама Абукир спечелва вниманието и помощта на най-големия си клиент и спонсор. Планът на занятията е един добре интегриран маркетингов план. Налице е ясна мисия да въведе нов непознат за този пазар продукт. Статусът на монополист на пазара му гарантира дългосрочно конкурентно предимство. Пазарните му цели са да продава нов, привлекателен, функционален продукт. Те са измерими и достижими. Планът му е прост и ясен. Притежава координиран маркетингов микс. Лицето на продукт, услугата за боядисване на тъкани в различни цветове е атрактивна и би задоволила нови потребителски нужди. Тя притежава качество и уникалност, което й позволява да се наложи като нова марка на пазара. Цената е очевидно приемлива, след като впоследствие купувачите се трупат пред бояджийницата. В областта на комуникацията още едно доказателство за търговския ни устъм, бояджията е начинът, по който промотира своя продукт. Пред вратата били закачени най-пъстри тъкани и хората се трупали да ги гледат. Това е типичният пример за реклама на мястото на продажбата, която е много ефективна и перспективна форма за стимулиране и улесняване на купувачите. Още повече, че производителят събужда интереса на потенциалните си купувачи, привлича ги и така персонално ги запознава с продукта си. И бояджият накупил всичко, каквото му трябвало и се заловил за работа. Окачил пред вратата на дукяна си най-различно боядисани тъкани и хората се чудели и питали: «Майсторе, как се казват тия цветове?» Абукир обяснява: «Този цвят е червен, той е жълт, а този зелен». И всеки си избирал някой цвят и оставил тъканта си за боядисване. Налице са следните стъпки – зародено любопитство, интерес, желание да научиш повече за продукта, да го докоснеш, а това е и първата стъпка към покупка. Качеството и привлекателността на тъканите били безспорни. Абукир боядисал за насулта на 500 тъкани в най-различни цветове и когато падишаха ги видял, обсипал е бояджията със злато и от този ден бояджийницата била наречена султанска бояджийница. Така Абукир е спечелил авторитетно име, което се свърза с продукта му. Самото наименование султанска бояджийница е своеобразен пиар. То спечелва общественото признание за ползата от дейността на производителя, предизвиква асоциации, предразполагащи към непоколебимо възприемане на рекламния апел, поддържа имиджа и укрепва деловите връзки, представя достиженията, състоянието, възможностите и перспективите на производителя. Мястото и начинът на пласиране на продукта също са много адекватни и успешно подбрани. На следната сутрин Абукир излязъл от града заедно с строителите, избрали място за градеж и започнали постройката. Бръснарът излязъл да се разходи из пазара и веднага стигнал до бояджийницата на Абукир. Очевидно, бояджият е избрал най-централното място, където всеки жител на града минава и би могъл да бъде привлечен от разноцветните красиви тъкани и заинтригуван от тълпата хора да попита какъв е този дюкян, пред който са се събрали толкова много хора. Това е султанската бояджийница. А дистрибуцията се осъществява чрез канал на нулево равнище, т.е. продажбата се осъществява от производителя директно на крайния потребител, като няма посредници. Историята на Абукир е типичен пример за успешен променящ потребностите маркетинг. Производителят предлага нов продукт, който никой не е търсил и не е можел да си представи. Това е един от най-удачните за производителя варианти да си осигури пазарно лидерство, да стане водещ на пазара,
да разширява хоризонтите, да създава пазарите и да променя правилата. Нека проследим историята на другия търговец Абусир, чиято съдба и качества са подобни на Абукировите. Абусир също тръгнал из града. Можеш ли да ми кажеш, де е хамамът, попитал той един минувач. Какво е това хамам? Очудил се минувачът, както може би и вие, но тази история ще научите следващия път. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!